Здравейте! В днешното видео ще ви покажа моята рецепта. Здравейте! В днешното видео ще ви покажа рецептите, с която правя. Здравейте! В днешното видео ще ви покажа рецептата за Здравейте! В днешното видео ще ви покажа Здравейте! В днешното видео ще ви покажа рецептата, по която аз правя швейцарския си маслен крем към днешна дата. С него измазвам, декорирам и правя маслени цветя. Много ниско. Здравейте! В днешното видео ще ви покажа рецептата за моя швейцарски маслен крем, с който измазвам. Здравейте! В днешното видео ще ви покажа рецептата, по която правя аз швейцарски. Здравейте! В това видео ще ви покажа рецептата за швейцарския маслен крем. Здравейте! В това видео ще ви покажа рецептата за швейцарски маслен крем. Здравейте! В това видео ще ви покажа начина, по който аз приготвям швейцарския маслен крем към днешна дата, за да мога да измазвам торти, да ги декорирам и да правя маслени цветя с него.